Те отново сме в Анбро. Сега това е нов Бростърс. Това не го ли махнаха? Чувам много малко. Това се печели първо на първо. И второ на второ. Имам брак. Това дори го нямам. Пи. Мега 3. Ще ми въза. Бростърс ги няма. О! 3. Добре. Нищо яко. 8 беше. 8. Не. Няма нищо яко. О! Първи много броля. Харесва ми играта, да, но не искам да оценявам сега точно. Кръсти кеш. О, what? Стига с тия клипове. Като... И сега ще взем само от шопа нещата и... Пък ще правя по-такива интересни. Добре. Кръсти кеш. Добре. Ще влизам при броулерите, аз трябва да в шопа. Да си взема такова. Яман. 300. Това не мисля, че беше бавно. Б? Добре, не знам още какво ни очаква в този шоп. Не ми казвайте, колко неща. Накрая Леон с 600 джема, брат. Аз това го имам в моя акаунт. Моля ли тук да се окупя, бе? Очевидно не. Стига с тия реклами. О, what? 15 ми започва да действа след 15 минути. Добре, вярвам, че започва да действа, но може да са 15 минути и 3 секунди, да. Как не мога, бе? Как не мога, бе? Добре. Фри. О, хора! Аз ще взем 2 подаръчета за клип. В тая, нали я видяхме вече. Колко време? Минута и трябва да преписам. Сендър. Оставаше, бе. Стига с това рер, бе. Брат, в Бростърс имам повече късмет. Какво си вземем? Яйца. Айде, сега тук ще оберем всичко и това е за клипа. Това мисля да направя. Хора, обаче... Добре, стана бързо. Стига, бе, брат. 3. Добре, взимаме сега тези. Тая реклама вече ми досажда. Пардон, аз дори не можах да го прочета, толкова бързо мина. То не може да се чете, бе.
Защо просто не дадат първо ангелските и после дамъските? Лойдинг. Няма да чакам. Имам видео. Стига с тази реклама, бе! Парадонтакса в Гюнгла. Поне е по-кратка. О, what? 12? О, какво ще ми свети? 6 не свети. 5 не свети. Едно сега, ако не свети. Не свети, брат. Да, много умно. Да, те скинове не ми пукат. Какво стана да вземем? Добре, какво да вземем? Добре, мисля това да бъде да приключим с тази реклама. Хайде, чао! Моля да се абонирате и разбира се, да запомните да ми давате съвети какви клипове да правя. Да, чао!